дигитален планер. Да, знам, че всички обичаме да пишем в тефтери и в планери. Аз също обичам, даже ето ги моите два тефтера, които са постоянно до мен. Обаче дигиталният планер е нещо съвсем различно. Дигитален планер аз съм го правила. Първо ще ви кажа в кои приложения може да използвате този дигитален планер. Едното е GoodNotes, което си е само за Apple устройствата, а другото, в което всъщност и аз ще го използвам днес е, момент само да погледна, че го забравих, NoteShelf. Днес ще работим в NoteShelf. Дигиталният планер е улеснение за всички, които предпочитат да използват само смартфоните си или таблетите си в случая, защото всъщност приложенията могат да бъдат изтеглени и на смартфон. И разбира се, да си качите дигиталния планер в тези приложения. След малко ще ви покажа и как. Отстрани има хипервръзки към всеки един месец. Сега ще обърна камерата и ще ви покажа всъщност какво друго може. Започвам от самото начало, където всъщност ще вляза в приложението NoteShelf. Както виждате, аз вече съм качила своя планер, но по принцип как се качва файл, идвате ето тук и след това ще ви излязат, където всъщност е файла ви. Моят е ето тук и качвате файла в приложението. Ето по този начин. Влизам в планера, ето е началната му страница, това е корицата. Както казах, тук отстрани имаме едни хиперлинкове, които когато ги натиснем ще ни отвеждат в месеца, който ни трябва. Ето по този начин. След това, за да се върнем на началната страница, отиваме ето тук на къщичката. Това е началната страница, където са всички индекси. Индексите са останалите страници в планера, които също са с хипервръзки. Когато натиснете ето тук, идва страница, в която можете да записвате паролите си. Връщате се отново тук и отиваме на колелото на живота. Връщаме се отново тук, имаме спестявания, ето един буркан за спестявания, като тук си пише целта и месеца, за който ще спестяваме. Връщаме се отново, имаме месечно меню, после имаме карта на мечтите. Пак се връщаме и естествено за жените нещо, което е много важно, е проследяване на цикъла. Сега, тъй като спестяванията ни са само една страница, можем, както казах, да пишем за всеки месец. Това, което трябва да направим е да дойдем ето тук, задържаме страницата и има дублиране, ето я, като правим още една страница. Можете дори да си я преместите, например, ако искате да е до някой от месеците, да си я местите където ви трябва на вас. Към всеки месец съм направила по още 2 страници, като имаме цели за месеца и бележки. Това е за всеки месец, като тези страници, ако не са ви достатъчни, отново можете да ги дублирате. Попълването на планера става по изключително лесен начин. Може да пишете, ето тук има химикал, различни видове, които може да използвате. Има и текстово поле, с което ще ви е по-лесно най-вероятно. Можете, разбира се, да сменяте и шрифта. Ето по този начин. Тук имаме едно ласо, което като направим ето така, можем да си местим това, което сме написали или сме качили снимка. Имаме resize, където можем да го намалим. Имаме и смяна на цвета, ако искаме. Можем да качваме снимки, както казах, едно от много полезните функции за мен по-точно, защото аз обичам да имам и снимки в моите планери. Ето така, това пак ще си го изместим. Ето така, ще трябва да го намалим малко, можете и само него да си. Ето по този начин. Планерът, който съм създала, е доста базов. Нарочно е такъв, защото не ми трябват много неща в планера. Планерът е направен за 2025 година, не датиране, така че може да се използва и след това. Ако не знаете как се създават такива планери, създават се с Canva, този е направен изцяло с Canva. Ако искате да си закупите такъв, можете да го откриете в линка в профила ми.
Пак ще го кажа, много е полезен с хора, които не обичат да носят тефтери със себе си, особено за такива като мен, които почти не ходят с чанта, ходят само с телефона си. Това е едно голямо улеснение. И сега знам, че ще има хора, които ще кажат, ама той има календар на телефона. Това е различно. Ако водите дневник или планер, знаете какво е. Не знам дали има такива, които са на български. Ако няма, ето, аз направих такъв. Ако искате да го пробвате, ако искате да започнете да планирате по този начин, отново казвам, ще го откриете в линка в профила ми.